Здравейте, казвам се Ванил Костадинов и съм на 27 години, от Варна, актьор. Живея в София по-настоящем, от близо 10 години. Дойдох тук и записах актьорско майсторство в Нов български университет. Там завърших при Снежина Петрова, Цветана Манева и направих няколко представления, след което започнах в Хасковския театър на свободна практика, където и до момента участвам в две представления. В киното имам опит в сериали, снимал съм епизодични роли, в няколко реклами и съм минал през киноактьорска школа. Също така имам някакъв набор от умения, мога да жонглирам. Мога да пея и малко да свиря. Фокуси с карти и много други неща, които мога да науча в движение. Ще се радвам да работим заедно и съм на ваше разположение. Благодаря ви и до скоро!